Свиня в иллюминаторе, отсреща обожателе, катерят се мандателе на трон. Изпират председателе, а син грохти на матере, че пречи санитарния кордон. Свиня в иллюминаторе, магнитски приятеле, ще пазим нощно шкафче в тъмен мрак. Че врачки и гадателе и техни илюстраторе рисуват чудни избори до крак. А как с теб ще ровим чекмеджета при пълно МВР с благини? Аз ти креват и 10 джуджета, щом две са ни Сарафов си митли.